И за финал, 104-годишна жена полетя от над 4000 метра височина в американския щат Илинойс. Дроти Хофнър иска да подобри рекорда на Гинес за най-възрастен човек, скочил с парашут. От миналата година постижението се държи от шведка на 103 години. Дроти полетя заедно с сертифициран инструктор. А минути след като се приземи, заяви пред събралите се хора, че цитирам, възрастта е само цифра.